Здравейте, аз съм Шаро Хекс и благодарение на Kinguin днес играем Steep. Тя излезе на 2 декември и понеже изглеждаше брутална, аз изявих желание да започна с тази игра. И както виждате в момента играем, мисля, че е много яка, точно за зимния сезон. Както виждате, тук сега имаме някакъв чалендж, който е уж изи. Да видим колко е изи. Играта е брутална и за да не ме питате колко пари струва, тя е към 80 лева някъде. Ще сложа линк в описанието, може да видите. И така, първото ми лудо спускане. Мале, каква скоро само. Газ. Така, борим се за голд медал. Играта е много яка, освен сноуборда има ски. Има и онова, дето ставаш на летяща катерица. Мисля, че точно самото нещо се нарича скайдайвинг. Съм много сигурен, ще ви го покажа малко по-късно. Надявам се, че днес ще има от абсолютно всичко. Или пък не да се фокусираме основно на сноуборда, не знам. Ще видя. Честно казано, мен това не ме интересува, защото ще изпробваме абсолютно всичко. Играта е много яка, освен това е и онлайн. Така че ако някой от вас има, може да разцъкаме. Така. Засилваме се. За момента тресетата са лесни. О, задмина го този! Може да се прати тричата, само че аз все още не ги знам, трябва да ги понауча. А и най-лошото, че игра с контролер. А знаете аз колко съм зле с този контролер. Но ще се постарая. Уу! Газ, бързо. Засилвай. Тия дупки тук много бавят. Добре, виждаме финиш лайна. Право напред. Газ. Мале. Май малко се позабавих. Абе, това не е било финишна на май. Айто го. Той е! Айде! Уу! Голд медал! Първият ми голд медал! Вау! Супер! Освен това, може да се върнем към Mountain Villa и да гледаме естествено. Може да пробвам отново, но най-якото на тази игра е, че тя е Open World и в момента, ако желая, просто аз мога да тествам уменията си, които все още не са никак добри. Тук мога да правим някакъв някакво движение, уж се радваме. Друго какво мога да правим? Я да пробваме нещо, някакъв трик може ли да направим? Не, аз нямам засилка. Трябва да се науча как да скачам. Така се спира. Освен това, както ви казах. Момент. Ето, имаме и ски. Аха. Имаме абсолютно всичко, което е мега яко. Играта си е направо 6+. Вале! What the fuck? По някакъв... Тука се обезглавих. Стоп! Не, ската! Леле, двете ми. Браво. Така. Аз включих. Това. First person-а. Оооо! Толкова е яко. Мале. Мале, толкова трудно. Мале, играта е наистина брутална. Стой. Освен това, имаме ето това. Wingsuit се казва добре. Тук обаче не беше много подходящо да лета момент. Често казвам, тук няма много висока скала, така че да пробвам. Така. Ето тук имаме. Да пробваме това нещо. О, то си е точно за това! Прекрасно! Започваме! Онлайн ерор. You play Rauchens... What the fuck? Nice. Така, не знаем защо просто играта... реши да... И така, просто нещо стана с Uplay акаунта ми. И да започваме... с скайдайвинга. Така. Вау. Минах твърде близо. Къде е чекпоинта? Оли това каса, сто ли си се съзнавам? Ей, аз няма шанс да го настигна, бе. Пак. First person!
Това е с GoPro-то май, не знам. Това е толкова яко. Нагоре! Леле, добре. Все още не мога да преценям добре, но ще се научим. Да. Не трябва много да се доближам до земята, защото после изкачването е трудно нагоре. Леле! Вау! Аз давам постоянно нагоре! Але! Това е наистина трудно. Пак и накрая даже и с парашут трябва да се приземявам. Все пак играта е много екстремна и яка. Финиш лайн! Добре, май няма се мала да се приземявам. Събрахме снега. И сега, както казах, най-якото на тази игра стани, бе. Са ме кара да се връщам, добре. Така. Тук сме. Добре. Да погледнем с бинокъл. Така, сканира го и се телепортирам тук. Оооо, да. A few riders have been telling me to check it out for a while now, so I worked it into the warm-up. Go ahead and take a crack at him. Wow! Moment! Let him on it! Work! Да го направим и така за фън! Моля да направя някакъв джъмп. Стой! Добре. Явно все още не съм готов за тия джъмпове. Ние кое открихме? Ето това, тук открихме момент. Ето това. Айде. Оп, готово. Съм. Да. Добре, сега до тук трябва да отидем. Мале! Гледайте какво става, какъв е това вятър. Това е с... сериозно? Да. Але това е толкова яко. Има даже и парашутизъм. Или, ако така се нарича. За мно е много яко. Мой first person. Ало си вижда крака. Мале, представете си това с виртуална реалност. Това ще бъде повече от епично. Да не ме заве само някъде вятър и да отида на майната си. О, финишът е тука. Easy gold medal. Без много проблеми. Времето ми стича. 3, 2, Можем ли от въздуха да изберем сноуборд, например? Не мога. Добре. Да кацнем тогава. Така. Дайте сноуборда. Я да минеме от тук малко и така да разучим. И така за кеф. Мале, ако се засиля и скоча от някъде. Мале, трябва да направя някакъв трик задължително. Как се правят тричета обаче? Това е единствения проблем, че аз не знам как се правят тричета. Добре. Трябва да ги научим, защото виждате колко много изпускам с тия тричета. Ето така ли? Добре. Май хванахме цаката. Да, направихме някакъв трик. Мога и да скачам. Добре. Видим още веднъж.
Не става. Не е толкова лесно, колкото изглежда. Мислих, че е много по-лесно, защото всички го правят по толкова лесен начин. Вау! Направих го! Holy shit! Мара, да пробвам още веднъж! Ей, не стана. Леле, тук ще се разбия. Не се разбих, добре. Засилваме се, продължаваме. Трябва да наберем скорост. Але как се разминах? Трябва да намерим някакъв джъмп. А, газ надолу, газ, газ, газ. Не виждам хубаво скопче. А! Не, и това не е достатъчно хубаво. Да. Е, тук май няма да има добри скопчета от сега на каме. Е, там долу май има. Ето това, точно пред мен. Набираме скорост. Стане ли? Не, това май се разбием. Да. Това се разбиме, тук обаче не е толкова стръмно и за жалост май няма да успея да направя нищо. Но дайте да се опитаме тук. Не е достатъчно стръмно за жалост. Да се върнем към Mountain Villa и да отидем някъде нагоре, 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 нагоре. Опа! Ето какво си намерихме ние. Джъмп! Арти! Пускаме на артито. Аха, добре, то ще ни научи. Rotations. Виждате ли колко е яка играта? Артито. В момента, който пуснем, забиваме, например, на... Ясно. Това е толкова яко. И туториалите са направили много яки. Пускаме и надолу. Оу май гад. Греб. Добре. Видяхте, че аз сграбнах с някое копче. Скачаме. И отново. Оу да. Истински прота. Да го направим! Уу! Добре, не е толкова лесно. Така. Е, това тук нищо не успях да направя. Малко лоурайт. Не е толкова лесно. Трябва да има и малко практика, не става така. Добре, все пак като за първо спускане се справих доста добре. Бронзов медал. Прекрасно. Има къде да тренирам. Скачам и аз като другите. Хубаво, че го научих поне. Уу, спирачка! О, добре! Але, геца, къде отиваме чак? На някаква съвсем непозната земя. Play this challenge. It's a free ride event that's gonna take you through a village, but if you wanna come out on top, you're gonna need to take some risks. Dodge obstacles, go for the big cliff jumps, ride the crest line, and pull off as many tricks as you can. Ready? Let's go for it! Да го направим! Freestyle! Оу, да. Да. Левел ап! Пасвам от тази страна.
Е, скочих, скочих! Добре, пичове. Време да го направим. Така. Едно обръщане. Не успях да направя нищо, за жалост. Малко слайд по покрива. Засилваме се. Тук се спряхме много гадно. Еми, силвърче. Даже бронз. Живи и здрави, направихме го, плюс че получихме някакви кинти. Както казах, има още време, имам да се скилваме още изключително много. Освен това, якото, че мога да си правя фрирайдове, когато си поискам. И като цяло играта си е забавна. Понякога му е много смешно да се прастете някъде, аз го направих няколко пъти. Така че, хора, ако играта ви е харесала, може да лайкнете този клип, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мисите всеки ден. Горичах с мен, ще си видим следващия клип. Чао!